Моя сътрудник, не ми къска, с който си работим винаги, един ден каза, ето ти, имаш куфър, прави нещо. Сякаш репетираш нещо, не си ти бълзиш, не си ги някакви упражнения и мисли, ще правиш, ще отрих на ето. Да, но това е много тривиално, да е така нещо друго. Виждане!
свиране. От вас къде да се разказва точно конкретната автомобилска нощ, която тръгна за, за Франция. И то се оказа, че, че много хора са тръгнали в един октомври. Не, няма. Аз имам поне три марки, които не мога да ги цитирам, но имам и и също октомври не се тръгнали. Това е моята история от там.